Това е целта. Това е идеята. Това е чичо, запознайте се. Това е идеята. Жоро. Има галерия. Не, силно нещо. Да. Тя ви казва, че Ама горе на уличката. Аз вчера да дойда. 3 години съм. Тогава не може да се досети, че скоро ще вляза в списъка на созополските пленници, които дошли тук са забравили да си идат, търсейки спасение в душеспасителния град. За вечни времена свързах живота и творчеството си с този невероятен град. Попаднал съм точно където трябва. Баща ми често казваше, човек трябва да следва сърцето си и да му вярва, както морякът се осланя на компаса в тъмна нощ. Не са мои думи, на Георги Алурков са. Здравейте, скъпи созополчани и гости на града, приятели на книгите, киното и паметта. Добре дошли на една специална среща. Среща с човек, който се е появил на този свят преди 100 години, но и днес продължава да присъства сред нас чрез своите думи, образи, спомени и приятелства. Днес отбелязваме 100 години от рождението на Георги Алурков. Творец, който оставя след себе си впечатляващо наследство от филми, разкази, фотографии, картини, спомени. Сценарист, режисьор, оператор, писател, фотограф, художник и преди всичко човек, който е умеел да вижда необикновеното в обикновения човешки живот. За съжаление не го познавам лично, но съм се докосвала до творчеството му и ще си позволя да кажа няколко встъпителни думи, преди да дам думата на главния виновник за това събитие. Георги Алурков е роден в семейство на учители. Животът му преминава през различни места, времена, изпитания, но още от младостта му личат качествата, които ще определят бъдещия творец. Любопитството към хората, чувствителност към света, любов към изкуството и неотолимо желание да разказва истории. Автор на десетки сценарии, на над 100 документални филма, стотици разкази, стихотворения, фотографии и картини, носител на званието заслужил артист, на орден Кирил и Методий, на Златното перо и множество други отличия. Но ако попитаме хората, които са го познавали, вероятно те няма да започнат с наградите. Ще започнат с историите. Защото Георги Алурков е разказвач. От онези рядко срещани хора, които умеят да слушат другите и после да превръщат живота им в изкуство. Днес ще си спомням за него, ще си припомним и Созопол от това време. Онзи Созопол, който днес живее повече в спомените, снимките, разказите и филмите. Созопол на рибарите, на кълдъръмените улици, на старите дворове и дървените чардаци. Созопол на безкрайните разговори до късно вечер. Имало е нещо особено в онзи град. Нещо, което трудно може да бъде обяснено. За едни било морето, за други старите къщи, за трети хората. Но всички, които са идвали тук с отворено сърце, са усещали едно и също. Че Созопол не е просто място за живеене и летуване. Че е пристан. През 50-те, 60-те, 70-те години Созопол се превръща в своеобразен град на спасението си художници, писатели, музиканти, актьори, режисьори и мечтатели. Хора от различни краища на България идват тук за няколко дни или за едно лято, а после остават завинаги влюбени в града. Тук те откриват не само морето, а и свободата да бъдат себе си. Откриват приятелства, разговори до късно вечер, смях по дворовете, песни край масите, човешка близост и усещането, че принадлежат на нещо по-голямо. Созопол има удивителната способност да приема хората, да ги превръща от гости в свои. Мнозина не са родени тук, но с времето стават неразделна част от историята на града. Защото принадлежността
не винаги се определя от мястото на раждане. Понякога тя идва от любовта, която влагаш в едно място, и от паметта, която оставаш след себе си. Такъв човек е и Георги Лурков. През 1958 той пристига тук на снимки и както често се случва с големите любови, това, което започва като творческа среща, се превръща в житейска съдба. Сприятелява се с рибарите, сяда на масата им, слуша историите им, живее с ритъма на града. Опознава неговите особняци, мечтатели и мъдреци. Тези хора по-късно ще оживеят в неговите разкази и филми. Не като герои от литературата, а като истински хора, с техните слабости и силни страни, с недостатъци и достоинства, с много обич, с много хумор, с много човечност. Затова, когато днес говорим за Георги Лурков, ние всъщност говорим и за един Созопол, който вече го няма в същия вид, но продължава да живее в неговите думи, в кадрите му, в снимките. И може би точно това е най-голямата сила на изкуството. Да съхранява не само лица и събития, а духа на едно време. Да ни връща към хората, които са обичали този град толкова силно, че са останали завинаги част от него. И днес, 100 години след рождението на Георги Лурков, имаме възможност отново да се срещнем с неговия поглед към света, чрез неговите две книги – Созополски разкази и Къща край морето. Книги, които всъщност може би не е трябвало да съществуват, поне не според самия автор, защото Георги Лурков не е писал тези текстове за издаване. Не ги е писал за награди или за литературна кариера, писал ги за чекмеджето си, за удоволствието от разказването. Писал ги, защото историите са искали да бъдат разказани. И днес ние държим в ръцете си именно тези най-искрени страници. Страници, които не са минали през литературни стратегии, издателски планове, а са останали такива, каквито ги оставил автора. Живи, истински и човешки. Но ако тези книги са днес пред нас, това се дължи на едно голямо усилие и на една голяма любов, на едно дълго съхраняване на паметта. Вече повече от 30 години Георги Лурков не е сред нас физически, но през всички тези години някой е пазил неговите ръкописи, неговите снимки, неговите филми, неговите картини, истории. Някой е вярвал, че те трябва да достигнат до хората. Този съпруг, този човек е неговата съпруга Милка Луркова. А не просто е съхраняла архива му, съхраняла един живот, една памет, една любов. Благодарение на нея днес можем да четем нови книги, повече от 3 десетилетия след смъртта му. И това е най-красивото доказателство, че истинската обич не свършва. Продължава да гради, да пази и да предава нататък. И сега искам да дам думата на човека, който най-добре е познавал Георги Лурков и през всичките тези години не позволи спомена за него да избледнее. Госпожа Милка Луркова, заповядайте. След толкова хубави думи, май няма да кажа нищо повече. Благодарна съм за това, че сте тук да споделите това вълнение, което в момента не ми дава да говоря много. Но направихме един кратък филм, портрет на Жоро, който вие ще видите, където аз разказвам за него. А сега искам само да кажа, че съм безкрайно благодарна на общината, на кмета на общината, господин Тихомир Янакиев. Да, аз от вълнение забравям имената, защото той не ме остави сама в този много сложен път. След като каза, че разбира моето желание да покажем отново нещата, творческия път на Жоро, той обеща, спонсорира едната от книгите. Имам и друг спонсор, който е от Ямбол, бизнесмена, приятел, семейен приятел, който с удоволствие даже не беше казал, че ще ме спонсорира. Просто имах изненади по пътя, когато издавах тези книги.
Разбира се, че съм безкрайно благодарна на децата си, които бяха постоянно до мен и ме подкрепяха в желанието да завърша тези две книги. Започнала съм работа и по други две, но това е друга тема. Жоро, имаше творчески път, свързан толкова дълбоко с Созопол, защото той още с идването си в този град се почувства влюбен в него. Започнал е да пише още от 50-та година. Даже първите му разкази не съм публикувала, защото той разказва за примитивния живот на рибарите, за тяхната сила, за това как са колективно са вадили риба. Колективно са я разделили, давали са на жените, чието синове вече ги няма. Едни истории пократителни, но в тях има много духовност, въпреки че разказа му е доста суров, аз не посмях да ги публикувам. Има време за това. Децата ще го направят. Искам да изкажа благодарност на редакторките на двете книги, които положиха много усилия, защото аз не съм професионалист. И трябваше да издялкат някои неща, да дадат физиономия на тия книги, да ги оформят, да даваха ми съвети, подкрепиха ме. Също така, безкрайна благодарност изпитвам към читалищното ръководство, което през цялото време бехме в координация, помагаха ми, очакваха резултата и накрая създадаха ми условия да покажа тези неща пред вас. Благодарна съм, безкрайно благодарна на този човек, който постоянно беше до мен, непрекъснато ме подтикваше и когато се колебаех, ми казваше, че нямам право вече да се отказвам. Това е Кирил Лашенов. Най-добре е да благодариш на Приятни себе си. мигове. Филмите на Жоро. Най-добре е да благодариш на себе си, защото ти си основният герой в тази работа и двигател на всичко, което се случи. Да, нека всички да благодарим на госпожа Милка Лургова. Честит юбилей на Георгия Лургов и да помним така, както той е помнил хората, с внимание, с уважение и с любов. А сега приятно гледане, не пропускайте да прочетете книгите. Наистина, аз ги изгълдах на един дъх, просто страхотни са, прекрасни, наистина връщат в едно време и са и забавни, и тъжни, много, много трогателни.